Да не излиза някой циганин, че пускаш с музика. Дай нещо на Роки. Аз ми омръзна да съм дискриминиран. Дай нещо хубаво. Ела тук, бе. Благодаря, колега. Той е колегата Елезов, който ходи в студентски град, да мине да го види през Илюжен. Най-добрия по душа. Ела. Марине, като Рамбота посреща тебе. Как? Застани сега тук. Добър вечер, търговищи Ямбол! Откъде си? От Сливен? Да си има остата, как ще добра Сливен? Аплодисменти за сливенските пели! Къде е да зорята? Шумен! Аз казах търговище. Аз ако не се поява с гръм и трясък, няма кой. Марина, къде отиде, бе? Събирам парима. Не ви да виж. Отзад съм в казиното, има тук машина. Скъпи гости, за мен е чест и удоволствие да бъда тук тази вечер. Силни аплодисменти за организаторите.